Адреналин. Мено Варна! Embrace the pain. Let's go, the support. The real support. That's it. Let's fucking go! And we're in the брат, аз съм морал си тази чантичка и луд. Стигнахме до центъра, ще се намажем с вазелин, крака, подмишници, вътрешната страна на бедрата. Holy shit, целият съм мазен. Let's fucking go! Първия маратон е 42 км. Отиваме пред операта, взели сме флага и още 1000 работи. Си надай тромбона, Теди. Много ясно. Аз няма свира с ако просто ме... На някой друг ще свириш. Съвсем на друга страна, не там къде ще свирам. Аре, и на тебе. Мале, много съм хайпнат. Си бъх бегача. Слава, брат. What's going on, Готов ли си? Червената аура, бата, червената аура. Готов ли си? Това ще бъде много интенс. Как си? Добре, ти? Благодаря. Има 5500 човека. Ще е лудница. Никога не съм ги тичал, аз ще ги изям. Просто ще ги изям. И аз ли? Бягам преди да бягам, бе, Адреналин. Мено Варна! Той има гидкала. Много ясно. Добре, бойда. че ме гледам в планетата, бая добре се развиваш. Да, благодаря, брат. Някой път ела да тренираш с нас. Не, ще махна ти, защото им скъпа. Били сме на втори, 30 км и мисля, че съм много изморен вече. Ето, това е. Истински баща. 42 км. Не остана! Браво! Машини! Натискаме! Флашбак за рождения ден, сещаш се? Да. 18. Брат, аз тогава не ги усетих. Ей, сега няма ги усетим. Майко, то е сигурно 100% ще е едно от най-трудните неща, които съм правил през целия си живот, май. Чакай, че едното е с кофеин, брат, едното е без. Бас сладкия. Бас, те са мои. Малко почиваме. Някои се връщат, други вървят, Ние трети вървим. бягат. Ние сега почиваме. Всички наподминават. Варна. Как откъде? О, шоколадчета, клачета. Моска сол, електролити. И сме на 11-тия километър. Добре се движим. Капнахме шоколадчета, банани, лимони. Много е добре. Виждам кой е слага. Yes, sir. Yes, sir. Сашо, аз. Те е тима. This is the team. Freestyle while running. Ковещо, бягам маратона. Вчера тренирах на 100 тона. Добройте. Мено Варна ми е четата. Само стабиляги са момчетата. Малко чувка. Electricity! Electricity hit me up. The wizard. Fucking shit, man. Браво! Машини! Не остава.
На мен от Варна! Лато, как са такова, бе? Той е като мен. Тренировки организираме. И бягане. Всяка неделя. От 12. От Moonlight тръгваме, правим 10 км. И после влизаме в морето. Си почаствам за сега само в организацията и по-нататък и аз мисля да организирам там, защото теренът е много добър. Може да направим колаборация, нещо. Именно, да. 15. Най-скато. 5 стопа. Ето само ти ли, бе? Да, бе, ето толкова си е достатъчно. Ало. Ало, брат. Да. Някой от вас има ли магнези? Мънчето. Too many munchies. Ей, това е съпорт. Ето заповядай. Tap the boots. Run. Oh yeah. The wizard. Let's go. 20 км. Много добре лимона със солта. Да. Да. Знаменосеца. Yes, yes. Let's go. Let's go. Yeah. Yeah. С флага. Втора обиколка. Минг. Идваш ли? Вече сме около 27-26 км. Улиците са празни. Embrace the pain. Face the glory. Be a winner. Push through the pain, motherfuckers. Не остана. Първи ли сме? Това не е важно. Да, така е. Важното е да ги избягам. Точно. Имам Варна. Общо за тренировки, бягане и влизане в морето. Благодаря ви. Go! Вика, излагат се, вика. Трасето е празно, но това няма значение. Важното е да не спирам. Аз съм силен, аз съм издръжлив. Аз ще ги избягам. Fuck this shit. Fuck yeah. Let's go! Брат, имам крампи на 5 места. И ни. Продължайте. Харе. Оп, за енергия. Оп. Ай. Дай, брат. Лимон има. Да, благодаря. Тя с заповядай и лимон. Да. О, много е добре. Съм силен, аз съм издръжлив, аз мога, аз ще го завърша, дай. Let's go. Let's go, bro. Ари, повтаряй си ги тези работи. No stopping, bro. Краката ми са счупени буквално. Стъпалата отдолу, straight pain. Деформираха се направо. Да. Ще е много як блок. Те ще изглежда супер лесно, да го гледаш 15 минути. Ама в действителност, баси мъчението. Ние след маратона директно отиваме в морето. Да се изстудим. Да, тялото много добре ще му дойде. Няма спиратки. Не го оставям. Остана 6 км и малко, имате време, ще го завършите.
Давай, боли, не боли. Щупени, не щупени, кървящи, трябва да бягаш, брат. Вие ако имате, ако нямате едно. Лената толкова стръмен. Адаптирай се към болката, брат. Давайте леко. Вече сме към края. Остават около 5 км. Краката са в огромна болка, бът. Продължаваме напред. Ей, това е подкрепа. Супер сте! Още малко остана. Let's fucking go. Let's fucking go. Стигнахме финала почти. Не е за най-доброто време, но важното е, че преборихме страха си от разстоянието и избягахме маратона. Това е първият маратон, който избягвам. Let's go, the support! The real support! That's it! Просица ми! Fuck yeah! Woo! Let's fucking go! We did it! It's the finish! 42 км! Let's go! Let's fucking go! Благодаря, брат. Дел. Аз си 26 минути ред. Много добре, бе. Стейха! Беше лесно. Трябва го видя пак. Много е яко, бе. Damn. That's cool as fuck. Ей, сега го завършим. Искате от хубавите медали, браво ти да. Аре, брат, браво и на тебе. Аре. Let's go, бра. Ето ги победителите. Тук сме. След маратона сме на морето. Знаете как е.